Вижте, тази вечер Словото Божие ни говори и тази книга, тази Библия на животът ни да не се отдалечава от нас. Тази вечер Словото ни говори не само тази книга, но Господните думи от устата ни да не се отдалечава. Да не ги заменяме с други думи. Да не ги заменяме с думи на лъжа, с думи на хулене или с думи, които са нечестиви. Но винаги всяко да употребяваме Словото Божие. Когато говорим с някой, даже с непознат човек, нека говорим Господни думи. А Господни думи са много прости, точни и ясни, като говорим истината. Това са Господни думи, защото Исус е истината. Аз съм казва истината. И ако говорим истината, то значи Исус живее в нас. Ако говорим лъжа, нечестивия продължава да не владее. Смъмрам го в името Исус. Слава да бъде на Господа. Искам още веднъж да го прочита и да го изясним. Така, и тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея. Защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Ето, заповядвам, бъди силен и смел, да не се плашиш, да не се страхуваш, защото Господ е твоят Бог с тебе. Амин! Слава да бъде на Господа! Когато говорим истината, нека да не се плашим. Да не се плашим. Като ли някога, ние когато срещаме някой брат или някоя сестра, като ли се страхуваме да говорим истината? Защо? Първа точка. Защото когато брат ти е съгрешил в нещо, ти се страхуваш да му кажеш истината. Или сестрата е съгрешила в нещо, теб те е страх да кажеш на сестра си, ти ни прави това. Защото казваш, аз ако кажа на нея това или на него, естествено той ще се обърне и ми каже, не ме съди. Защото ние много бързо оправдаваме, като казваме, брат, кой си ти? Да ме съдиш. А вие не знаете ли, че ние сме Божии ангели? А вие не знаете ли, че ще съдите даже ангели? В Римляни го пише. Когато се обърнем към брата и видиш петното в брата, кажи му го за петното. Кажи, брат, този грех пречи в тебе. Моля ти се, промени се. Отвърни се от този грех. Заправи за този грех, за да може Бог да те благослови. Но ако ти видиш петното в брат си и не му го кажеш и повече го галиш, горко ти е на тебе. Горко ти е на тебе. Ние много бързо винаги казваме, ами сега, ако отивам да му кажа, и сега ще му обиди. Страхлив си. Казвам ти го, страхлив си. Защото по-надолу казва, ако ти казва, не говориш истината, тогава много лошо ще стане. Знаете ли, искам да го прочита, точно и ясно, да не мислиш ти, аз го казвам. Но го казва Исус. Слава на Господа! Ето, заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш, да не се страхуваш, защото Господ твоят Бог е с тебе, където и да идиш. Тогава Исус заповяда на началниците и на народа, преминете през стана. Значи, когато ти, Божий човече, когато отиваш и говориш истината на брат си, не бой се. Не забравяй, че Бог е поставил над тебе Божии ангели. Не забравяй. Ние много бързо казваме, благодарим ти, Господи, че си пратил Святия Дух в нас. Окей, така е, това е истина. Но не забравяй, че Бог е поставил до тебе и ангели, които да те пазят. Ако
ти говориш истината на брат си, брат ти колкото да е гневен, не забравяй, че Божия ангел го възпира. Възпира го. И ако този брат е разумен брат, той ще размишлява. И Словото Божие казва, и ще има растеж в него, ако е мъдър брат. Но ако е глупец, той няма да приема и няма да има растеж в него. И ще се остане такъв, какъвто си е. И тогава Словото Божие ни казва, не фърляй бисерите си на празно. Отиваш му казваш един-два пътя. Ако той не приема, не фърляй бисерите си на празно. Не можеш на сила, но можеш веднъж или два пъти да му го кажеш. Можеш. Бог ни дал правото. Слава на Господа! Аз тази вечер не ви съдя. Не ме разберете неправилно. Словото Божие, което Бог ни е дал, той ни говори истината. Ако не бъдем изпълнители на Слово Божие, тогава какви вярващи сме ние? Когато аз се моля на Святия Дух, аз не съм човека. Аз знам ли какво говоря с Бог? Задаваме този въпрос. Аз знам ли какво говоря с Бог? Не зная. Това е Святия Дух. А тогава защо накърняваме Святия Дух? Защо го накърняваме? Ще ви кажа. Моля ви се, не искам да ми се сърдите. Накърняваме го тогава, когато запалим по една цигара в устата си. Палим цигарата, отиваме при брата. О, брат, стана на Бога. А цигарата в устата. Това братство ли е, според вас? Да те е срам. Защото ти знаеш въпреки това, че Святия Дух в мене. А ти не даваш място на Святия Дух. И на той отгоре идваш и да ме съблазниш. Онзи, който съблазнява брат си в воденичен камък. Нали знаете къде? Има и второ нещо. Много от нас, искам да ме разберете правилно сега. Тази вечер Словото Божие казвам, ако ние пребъдваме в Библията, ще имаме добър успех. Ако го изпълняваме, ако се стараем да държим себе си чисти и святи, казва, светиите ще наследят Божието царство. Светия означава отделен за Господа. Слава на Господа! Много братя има днес, продават също и цигари. Продават цигари, да. И другия брат, чуя при него, каза, брат, имаш ли цигари, бе? Имам. Дай ми 2 кутии. Заповядай, брат. О, не пак, Бог да те благослови. Бог да те... В какво да те благослови Бог? В порока ли? Ако продължаваме да живеем в това нещо, няма да видим лицето на Господа. Разберете го. Идваме, само ще стъркаме обувките и се отиваме. Ако идвате само за сир, няма да стане. Бог не го позволява това. Защото времето е последно. Сеидбата дойде. Сеим се. Ако мислиш, че днес тебе 1 лев ще те обогати, извинявай, объркал си пътя. Объркал си пътя. Сребролюбието е корен на всички злини. Сребролюбието е корен на всички злини. Когато търсим паричие, алчност, власт, тогава много бързо падаме. Затова внимавайте на себе си. Искам на мен да не ми се сърдите. Пак ако ще ти ми се сърдете, аз съм дължен да кажа истината. Ако живеем в Библията, ако изпълняваме, ще имаме добър успех. Ще имаме добър успех. Ефесяни там казва, облечете се с бронен нагръдник, вземете меча на духа. Така ли казва? Вземете меча на духа. Как ще вземем меча на духа? Ние между да вземем меча на духа, ние вземаме цигарите с кутията. И тогава дявола се радва. Казва, къде е ти Словото, бе? Как ще ми слезеш на мене ти? Как ще му убиеш? И тогава стрелите на дявола идват. Ти мислиш, че това е благословение от Господа. Благословение от другия път. Ти не го разбираш в момента. Но идва час и време. Тогава почваш да го разбираш, но много късно става. Казваш, Господи, какво направих? Бог обича, много не обича Господ. А един баща, когато обича сина си или дъщеря си, бия го. И ние чакаме да дойде Господ, да ни шапне един шамар и тогава ние да се свободим, да кажем, какво става с нас? И тогава Святия Дух идва и ти напомня. Спомняш ли, че аз пратих брат еди си кой или сестра еди си коя пред тебе,
за да ти каже да не правиш това, да не направиш онова, но ти въпреки това продължаваш. Ето за това те наказвам. Но дано да не е късно. Но някой път и става и късно. Господ да ни опази от такива неща. Точка 2. Днес много брати обичат да си пият ракийка. Абе казва 100 грама, 200 грама. Това е нищо, бе. Нищо е това. Тогава ние между да четем Библията, за да препъваме в Библията, за да изпълняваме Божиите закони, ние какво правим? Удраме 200 грама ракийка и забравяме Библията. И казваме, бе, ние сме благословени. Ние сме святи. Как ще бъде свят след като си алкохолизиран? Святи Дух може ли да бъде в тебе? Не може. Тогава Божието наказание идва върху тебе. И Бог като те обича, бляска ли един шамар и се чудиш къде да бягаш. Казваш, какво става с мене? Да, става това с тебе, защото ти пиеш от ракията, от спиртното питие, който ни даваш на Святия Дух място в тебе. Правим ли го това? Продължаваме ли да го направим това? Казва Словото Божие, да не вкусим спиртно питие. Ние правим ли го това? Правим го, гачи, нали? Ако сте го направили до сега, спрете да го направите. Ако искате да имате благословение, пребъдвайте в Господа. Четейки Библия, слушайки Библия, молейки се, искайте от Бога. Бог ще ви промени. Ако не можеш да оставиш цигарите, искай от Бога. Кажи, Господи, искам тази вечер да спирам цигарите. Искам, защото Святия Дух не може да дойде в мене, да работи чрез мене. Има някои братя казват, пушат си цигарите, пият си алкохола и казват, о, тази вечер Бог ми говори. Бог ти говори на другия път. Казвам ми го директно. Извинявам се много. Не може порок да има в тебе и Святия Дух да говори в тебе. Не може, не става. Ти не даваш място на Святия Дух. Не е, че Святия Дух не иска да говори чрез тебе. Бог много те обича. Но ти самият ти слагаш преграда пред тебе и Святия Дух не може да ти говори. Не може. Ние сме отделени от този свят. Ние трябва да го знаем веднъж за винаги. Свят човек, отделен за Господа. Отделен за Господа. Щом сме отделени, ние не трябва да бъдем участници в греха. А греховете кои са? Кои са греховете? Трета точка. Последно време, гачили, ние почваме да крадем. Крадем. Първо, крадем църквата. Сега ще кажа, ама как крадем църквата? Малахия там го казва. Вие ме крадете в приноси в десятъци. Това не е ли грех според вас? Грех е, обаче се оправдаваме. Ами нямаме сега, нямаме. И откъде да вземем сега? Нямаме. Нямате, ама един ден ще отговаряте и за това нещо. Знаем, че ние трябва да сеем. Знаем, че църквата трябва да се поддържа. Сега не защитавам църквата на Ариф или църквата на Сен Райков или някоя си църква. Аз говоря истината. Малахия там го пише в 3 глава. Внимавайте. Вие ме крадете в десятъци и приноси. Ако вие работите реално с Господа, нима Господ ще ви остави ли, бе? Нима Господ ще ви остави ли? Нема да ни остави. Не. Абсолютно. Той длъжник не остава. Той е Бог. Той е цар. Той знае по какъв начин да снабди всяка една твоя нужда. Слава на Господа! Знае! Отвори сърцето си. Отвори, кажи, Господи, ако на мен ми пречи този порок по един или друг начин, спри го от мене, бе, Господи. Щом ми пречи, спри го от мене. Но че ли ние не искаме този порок да спре в нас. Много ни е сладък. Ние вярваме на видимите неща. А ние трябва да вярваме на невидимите неща. Когато ни очакваш, тогава идва Бог върху тебе и те благославя. И казваш, бре, откъде ми дойде това благословение? И казваш, о, Господи, благодаря ти. Да, защото казва, ти си моя, ти си ми по сърцето, казваш. Слава на Господа! Исус Христос е Бог. Ние кажем амин на това. Исус Христос е Бог. Защо е Бог? Защото Той е създателен на небето и на земята. Слава на Исуса! Павел на много места го споменава. Исус Христос, Господ Бог! Халелуя!
Той е началото, той е края. Освен него друг Бог няма. Затова, че отвори сърцето за Господа. Той може да те промени. Той те е създал. Той е създал в тебе всички неща, които ги притежаваш. Така е и Той е създал в тебе Святия Дух. Слава на Господа! И чрез този Свят Дух Той ще те спаси. Вярвате ли го това? И деня, когато ще дойде Христос, Бог е запечатал в тебе нещо. Святия Дух. Когато ще дойде Святия Дух, ще те подбуди и ще каже: дойде времето. Халелуя! Вижте какъв велик баща имаме ние. Определили ни място, където да бъде Той и ние да бъдем с Него. Да видим славата Му, да се видим лице в лице, да бъдем Божии ангели. Ангели необикновени, братя и сестри, разберете го това. Ангели, който човешко око не е видяло. И вие, казва, заедно с Христос ще съдите и ангели. Говори Словото Божие за сатаническите ангели. Не за Божиите ангели, разбира се. Халелуя! Слава на Господа! Bring the soul before the King. Халелуя! Слава на Господа! Халелуя! Славен баща имаме. Вярвате ли го това? Нека да се справим. Да не отекчаваме повече. Той има още словно. Нека бъде всичко според норматива си. Нека да бъдем нахранени според колкото ни дал Господ. Халелуя! Халелуя! Тази вечер искам да ме слушате малко. Тази вечер колко човека ми се обидиха. Нека да си дигнат ръцете. Бог да ви благослови. Вижте, Словото е Бог. Бог без Словото. И Словото, което се говори, то излиза. Влиза в сърцата ни. Ако сме мъдри, разумни, ще го приемем, ще имаме растеж. И добър успех в живота. Слава да бъде на Господа! Халелуя! Нека да му благодарим. Халелуя! Нека да му благодарим. Рахтазин да фоуен либен да кишоуен да сила. Нека брате ми да се помоли. Халелуя! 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 Сила, Рух, хайдер, come on, Jesus.